много добре. Мама и татко прасенце са направили закуска на Пепа и Джордж. Закуската е готова! Пепа има червени пъпки по лицето. Мамо, не се чувствам много добре. Олеле, Пепа, не изглеждаш добре. Спокойно, ще се обадя на доктор Мечок. Доктор Мечок на телефона. Пепа не е много добре. Лицето й е покрито с червени пъпки. Сложете я да си легне, а аз ще дойда веднага. Доктор Мечок пристигна да излекува Пепа. Здравей, Пепа! Как се чувстваш? Не много добре. Изплези език, моля. Не е нищо сериозно. Пепа просто има обрив. Трябва ли ми лекарство? Обривът ще мине бързо. Но ако искаш, мога да ти дам малко от лекарството. Да, моля. Само че не е много приятно на вкус. Отвори уста, моля. Уф, отвратително! Ти си много смело прасенце за това, че го изпи. Пепа трябва да остане в леглото. Ще намина по-късно, за да проверя как е. А може ли да има гости? О, да, няма проблем. Обривът не е заразен. Довиждане! Довиждане, доктор Мечок! Мамо, може ли да ставам? Доктор Мечок каза, че трябва да полежиш в леглото, Пепа. Толкова е скучно! Но докторът каза, че може някой да те посети. Може ли овчицата Сузи да дойде? Овчицата Сузи е най-добрата приятелка на Пепа. Ще позвъня на майката на Сузи. Ало, здравейте! Може ли Пепа да разговаря с Сузи? Здравей, Сузи! Здравей, Пепа! Аз не съм много добре. Имам червени пъпки по лицето. Докторът видя ли те? Да, доктор Мечок беше тук. Каза, че не съм много добре и че съм много смела. Значи си болна наистина? Да. Не се преструвам. Трябва да лежа в леглото. Доктор Мечок ми даде лекарство, което беше ужасно на вкус. Идвам да те видя. Ще си облека костюма на сестра. Овчицата Сузи идва да види Пепа. Облечена е като медицинска сестра. Кученцето Дани и зайчето Ребека също с нея. Здравей, Пепа! Здравейте! Как се чувстваш? Не съм много добре, Сузи. Трябва да лежа в леглото. Какво да направим да ти е по-добре? Да ми донесеш портокалов сок. Добре! Пепа изглежда доста се забавлява. Благодаря, Сузи. По-добре ли се чувстваш? Мъничко. Тани? Попитай майка ми дали може да ям сладолед. Ребека, би ли ми донесла цветя от градината? Доктор Мечок е тук, за да види дали Пепа се оправя. Хубаво, сестрата вече е тук. Как е пациентката? Аз не съм истинска сестра. Само на ушким. Разбирам. А искаш ли аз да я прегледам? Да, моля. Какво виждам? Вече няма червени пъпки. Вече си добре. Не съм ли още малко болна? Как се чувстваш? Мисля, че трябва да полежа още мъничко. Аз си мисля за игра с тази топка в градината. Кой иска да дойде? Аз също! Гледай ти! Пълно възстановяване! Сняг! Днес Пепа и Джордж са много развълнувани. Навън вали сняг. Мамо, може ли да излезем на снега? Да, но е много студено навън. Трябва да се облечете топло. Ура! И не забравяйте шапките, шаловете и ръкавиците. Навън е много студено.
Пепа и Джордж трябва да си сложат шапките, шаловете и ръкавиците. Хайде, Джордж! Пепа и Джордж оставят следи в снега. Пепа и Джордж обичат да оставят следи в снега. Олеле! Не, смешно! Джордж, да играем на снежни топки? Пепа направи снежна топка. Пепа и Джордж много се забавляват. Джордж, стой тук, малко прасенце! Олеле! Може би тази игра стана твърде груба. Извинявай, Джордж. Джордж, да направим снежен човек. Пепа и Джордж правят снежен човек. Първо правят тялото му. Джордж, това е тялото на снежния човек. Сега правят главата на снежния човек. Сега му трябват ръце и очи и уста. Джордж намери клечки за ръцете на снежния човек. Пепа намери камъчета за очите и устата. Това е лицето му. На снежния човек му трябва нос. Пепа носи морков за носа на снежния човек. Снежният човек изглежда щастлив, но дали не му е малко студено? Трябват му някакви дрехи, за да му е топло. Джордж е намерил дрехи, за да му е топло на снежния човек. Сега снежният човек има шапка, шал и ръкавици. Мамо и тате, елате и вижте! Мама прасенце е сложила своите шапка, шал и ръкавици. Това е най-хубавият снежен човек, който съм виждала. На татко прасенце му е доста студено. Той не си е сложил шапка, шал и ръкавици. Тате, защо не си сложил шапка, шал и ръкавици? Не знам къде са. Никъде не ги намирам. Аз знам къде са шапката, шалът и ръкавиците на татко. Шапката, шалът и ръкавиците на татко са на снежния човек.